Как може да поемем отговорност за менталното си здраве, като изберем да приготвяме храната си в домашни условия? Информацията, която ще представя, е базирана на моето мнение и цели да даде повече информация за това какво може да се направи, когато човек реши, че вече е време и се налага да поеме отговорност за своето здраве и се отказва, или поне в някаква степен се отказва, да разчита на това другите хора, държавата да поемат отговорност за неговото здраве. И това човек да поеме отговорност за своето здраве е едно, така да се каже, просто решение. Но неговата реализация може да се окаже никак не лесна задача. Но това по никакъв начин не е повод човек да се отказва или да се обезкуражава, точно обратното, да помисли какви начини може да намери, за да постигне своите цели. Различните хора могат да дефинират отговорността по различен начин. Но какво всъщност имам предвид тук аз под отговорност? Да можем да отговорим на някои кратки, прости въпроси по дадена тема, които определят и могат да имат сериозно влияние върху нашия живот. В областта на храненето и на това каква храна решаваме да приемаме и да даваме на близките си, на мен ми хрумват три основни въпроса. Първият въпрос, който съм записал, е какво има в храната. И под какво има в храната, имам преди какво наистина има в храната. Не просто какво е записано на самата опаковка, а какви са продуктите, които са вложени в тази храна, която сме решили да закупиме. Вторият въпрос, който съм записал, е как е отгледана храната. И третия въпрос е как е приготвена храната, кое е нещо, което е сготвено вече и е преминало някаква обработка. И тук ситуацията става доста сложна, защото никак не е лесно да отговорим на въпроса как е отгледана една храна и как е приготвена тя. Освен ако не сме участвали в процеса или не сме били някъде наоколо, защото отглеждането на храна отнема доста време, приготвянето също отнема известно време, дори някой да я приготвя пред нас. Не винаги може да сме сигурни точно какво се случва с самата храна. Какво е нивото на хигиена, как са направени заготовките и така нататък. И за да мога да кажа, че поемам някаква отговорност за това с какво се храня и каква храна давам на близките си хора, ми се иска да мога да отговоря поне на тези три въпроса и да имам някаква реална яснота за това наистина какво стои за тези отговори. Ако не успеем да отговорим на тези въпроси, както и на много други свързани с храната, какви могат да бъдат последствията? Всъщност, хранителните вещества в храната могат да повлияят на най-различни сфери от нашия живот, но конкретно, в случая съм извадил три, могат да повлияят на микроорганизмите в червата. Могат да повлияят на хормоналния баланс, също така могат да повлияят на развитието на детето по време на бременността. Какво може да е решението? Преди да предприемем каквото и да е добре да си дадем сметка за какви способности и ресурси имаме, за да се справим с даден проблем. В случая, до каква степен можем да приготвяме сами храната си. В тази презентация съм се спрял на няколко степени или равнища за решаването на този проблем, като те са ориентировачни и са базирани на моето мнение и на проучванията, които аз съм направил за себе си по темата. И разбира се, в зависимост от степента на ангажираност към даден проблем, можем да очакваме и в каква степен ще можем да поемем отговорност за решението на този проблем и съответно да го решим в наша полза. Първа степен – приготвяне на част от храната в домашни условия. Втора степен е когато приготвяме почти цялата си храна в домашни условия. При трета степен успяваме вече да произвеждаме и част от храната си сами, а в четвърта степен произвеждаме почти цялата си храна. Така представено, първа степен е когато хората приготвят част от храната си в домашни условия. Разбира се, когато това е възможно, хората си пазаруват храната от големите вериги, но внимават повече какво пише по етикетите и каква храна точно си взимат. И това е една доста постижима стъпка за хората, които живеят в градовете и нямат много време да се занимават да отглеждат сами храната си и да си я консервират. При втора степен почти цялата храна се приготвя в домашни условия, което означава, че храната се приготвя изключително и главно от човек, който ще я консумира или от някой негов близък. Доста рядко се закупуват готови ястия от вън или се поръчват, като се пазарува от места, които са проверени и на които се има вяра. В трета степен вече говорим за производство на част от храната. Част от храната, която ще се приготвя, се и произвежда в домашни условия, като излишната храна, която не може да бъде консумирана, може да бъде консервирана и да се използва в някакъв бъдещ момент.
В четвърта степен хората вече си произвеждат почти цялата храна сами, като тук фокусът е доста голям върху регенеративното земеделие и не само консумирането на храна, придобита по подобен начин и използването на такива практики, но и търсенето на доставчици и производители, които използват такива практики.